Значи малките, които от пубертета насам са само на порно, те не са само на порно, те са на хард порно. Там хората си пъхат и умруци в путките, пъхат си главите, пъхат си краката, не, е бъца на колелета с вибратори и всякакви такива. За тях той нещо става реалност. От там нататък нещата вече стават от наша гледна точка много комични. И аз вече не искам да правя секс. Никога плаче. Човек. Аналният секс. Аналният секс е нищо вече. Аналният секс е нещо, като почват... би трябвало всеки да, да, да ти го предоставя. Сега почват с аналният секс, човек. В смисъл, разбираш. Да. Защото е по-безопасно. Аз за кой ти казвам, че... Аз за кой ти казвам, че гледам категорията фън. Защото останалите не се...